Здравейте, мои скъпи приятели! Вие сте тук с мен, Наско Гейминг и още едно мое много скъпо приятелче. Здрасти, Дейви! Здрасти. Днеска с брат Дейви ще играем Need for Speed World или NFS World, както почти всички знаете. Почнаме да снимаме. Остават 15 секунди. Ще играем Team Escape. Това е моята кола. Това е на Дейви колата. Сега, ако не знае някой, ще бягаме от полицията. Как имаш такъв неон? Ами, ти трябва да го имаш, между другото. Ма, фри ли го дав? То ти е гифт в това. Как беше, бе? Да, и още от самото начало ме бутна един джип. Nice freaking logic. В сейфхауса ти е. Като си отвориш сейфхауста в сейфхауса, в това... Как беше? Aftermarket мисля, че беше. Абе там къде са ти неоните и на гифт се отиваш и там ти е. Ама, в смисъл, той е само един, така че ако искаш си го пази, ако искаш играй с него. Да, вече го пазя. Аз играем с него, бата, защото си направих и без това BMW-то бело. Това си тъпо. Не е тъпо, бе, яко е. Твоето е тъпо. Той джип не Можете да определите кое е по-яко. Сивото или белото? Аз залагам на белото. Защото имам по-як неон. И сега как джупнах един джип тук направо си, направо бате, про. Какво ти към пробате, про. Не съм играл тази игра от 5 години. Седми ден. Какво утеха? Чули ме какво казах? Да. Какво утеха? Бутнах се от джип. Браво. Изпревари ме. Браво. Сега той ще вземе ли? Не. По той пак не взима прекия път. Това е само нарочно. Добре. Това е с умисъл, викаш, а? Да ми дадеш малко преднина, обаче аз съм тъбът и не мога да... Давай, Дейви! Това все пак е Team Escape. Така е. Така ли е? И... джип. Фак. Опа, това май не трябва жука. Нищо се там. Фик. Обаче как се опитвам да замажем, момче, направо... Чак съм жалък. Така е. Дейви потвърждава. А щом Дейви потвърждава, значи е така. Остро взех този завой. Махни се, бе. И сега караме плътно тия покриви, Дейви, как си ми ги съборил все едно нарочно, а ти искаш да ме преебеш. Ей... Ема аз тук ебати джуковете им направих на тия. Некой ще пита какво е джукс. Джукове означава да отбегнеш нещо с... Чакай малко, аз не мога да настигнем, бат. И двамата май... Да. Нема. That face.
Нема. Пубе. Е така си играе, бе. Е така си играе. Е така. Така. Еба ти протата. Еба си протата. Аре мърдаре, глист! Дейви, фанаха. Не са ме фанали. Не, фанаха. Край. Давай, Дейви. Не позволявай. Защо? Да, ти си с Джагърнат. Бе, ти си. Like a god. Не, спукахме си май гумите. Нищо, карай докато можеш с спукани гуми. Аз си оправих го. Така. И аз твоето при. Жалко. Жалко? Шалко. Бате, мислим, че ти ми даде начален старт, за което много ти благодаря. Все пак е Team Escape. Така. Айде. Финишираме. Приятели, това беше Need for Speed World Team Escape. Въобще още нищо не сте видели, обаче поради бюджета, който имаме, ебавам се, нямаме бюджет. Просто чао, пожелавам ви приятна седмица, защото е понеделник. И чао, ще се видим следващия път. Ай!